Здравейте! Вие сте с предаването без формат. Здраве от покрива на света е темата ни днес. За тибетците тялото функционира като автономно царство. Каква е йерархията и законите в това царство? Кои органи са кухи и кои плътни? На каква основа тибетската медицина отличава топли и студени болести? Защо откриването и осъществяването на мисията в живота е важна за пълноценния и здрав живот? И как тибетците използват скъпоценните вещества и благородните метали за лечение. В студиото ни гостува професор Александър Илиев. Много ми е приятно да ви кажа здравейте и добре дошли в студиото на Без формат. Добре заварил. Тибетската медицина връща баланса на енергиите в тялото. Какво се разбира под баланс и какво под енергии? Думата енергия, ние знаем, че е физична величина. Тя се съдържа навсякъде, във всяко едно тяло, материално, което виждаме. Според тибетците обаче има и нематериални тела. Разбира се, и в нашата религия, християнската, също има нематериални тела. И ние говорим за ангели, архангели и прочее. Там има сили. Тези сили имат свои енергии. Например, когато излезете в природата и видите един красив пейзаж, духне ви вятъра, видите ягодки или някаква сърничка да минава, друга енергия влиза във вас. Тя не е материална. Това не е нещо, което да е родено от движението, защото движението превръща масата на някакъв обект в нещо, което излъчва енергия около себе си. А енергия има във всичко. В нашите думи в момента има енергия, в цвета, например, цвета на вашата коса има една енергия, на моята има съвсем различна енергия. И така нататък. Тоест, всичко е енергия около нас. За тибетците всичко е енергия и тези енергии трябва да бъдат уравновесени. Да бъдат в баланс. Точно така. И в нашето тяло, и навън. Това ли има предвид Буда, когато казва, ако прекалено натегнеш струната, тя ще се скъса, а ако я оставиш прекалено хлабава, тя няма да свири? Това има предвид точно Буда. Разбира се, малко по-обемно е това изказване. Какво ни казва той с това? Това ни казва да търсим така наречения среден път. Пътя на темперирането, на уравновесяването. Нека да си представим наистина една китара или цигулка, където натягаме, звукът е фалшив. Прекалено тънък или прекалено дебел, знаем как звучи това. Всеки е чувал поне някакъв струнен инструмент. А има един верен тон. А темперираният тон, за разлика от пианото, което също се настройва между другото, този тон той се търси. Пипа се с пръст. Например, аз познавах Яхуди Менухин, велик цигулар, и в едно от своя интервю той казва, че преди концерта аз се потя многократно, защото не знам дали ще оцеля точния тон. На цигулката няма пракчета, а дори и да има пракчета, зависи как я пипаш. Споделяте, че Христос е използвал будистки формули. Да, това кои е точно те? Така. Значи, аз като човек завършил и антропология, наред с другите си образования, често давам на мои студенти, които учат антропология, иначе театралните студенти, те не достигат до такава дълбочина, да направят един сравнителен анализ между три религии. Основната е християнската и от тук нататък аз им давам зороастризъм, есеизъм, това е есейския юдаизъм, откъдето произхожда Христос, и будизъм. И те откриват, че християнското учение всъщност е 40% зороастризъм, 40% будизъм и 20% еврейска религия. Този човек, Йешуаха Ноцри Машиях, както е истинското му име, този човек е познавал тези религии. И той ги е познавал на много високо ниво, когато няма публични библиотеки, няма телевизия, Хасковската също не е съществувала тогава, нямало е интернет, той само в храмовете може да се научи и тогава, когато човек е послушник. Той тогава чете тези книги, но те не са и преведени на негови език. Значи той е знаел поне още три езика, за да може да използва готови формули. Например, от зороастризма той казва: Ахура Мазда, това е главният бог в зороастризма, ти, който си на небето, да се свети името твое, това пише 640 години преди него, в Авеста пише Зороастър или Заратуштра, както е истинското му име. Значи Христос го е прочел оттам и го е превърнал. И той го е превърнал в съвременната християнска молитва, която 100% всички сме съгласни, че идва от Христос. Само че тя има по-стар корен.
Колко години вие се занимавате с тибетска медицина? Тази година вече ми е 31-ва. Но преди това съм започнал с друг вид медицина. Азиатска, виетнамска първо, след това китайска и всичко на място. 31 години изследвате тибетската медицина, която е родена на над 4000 метра височина. Да. Защо да е адекватна за нас? Тя е адекватна в своите общи понятия, тъй като и аз съм тяло и тибетеца е тяло. И вие сте тяло и тибетката е тяло. Те са конструирани по един и същи начин. Разликите обаче са от това какви субстанции има около нас. И хранителни, и питейни, и лечебни субстанции. Каква култура наследяваме ние. Така че прякото приложение на тибетската традиционна медицина е абсурдно, то е невъзможно. И затова в моята книга... Какво взимаме във вашата книга Буда Лечителя, най-новата ви книга? Да. Вътре са дадени онези неща, които са приложими за нас, за българите на нашата географска ширина. Сега в момента направих две редакции, тъй като превеждат книгата на английски и на испански. И понеже англоязични има навсякъде по света, а испаноязични има в много държави по света, като се тръгне от Чили, Аржентината, чак до Испания, и там слагам определени корекции по отношение на това, кое е полезно и кое не е полезно. Защото за нас едно е полезно, за други това е неприемливо. Аз имам двама китайци в моя клас, които са будисти, мои студенти са, и те не ядат никакви млечни. Никога не са яли, те не могат да ги понасят. Нямат ензим за разграждане на млечните, освен на млякото. Тибетската медицина разграничава само две състояния на човека. Да. Човек е щастлив или човек е нещастен? Да, болка и щастие. Какво разбират под щастие и какво определят като болка? Болката е ниска степен на контрол върху обстоятелствата, които влияят на тялото ми, отвътре или отвън. Казано на прост език, това е. Вън е студено, не ми е добре, боли ме, студено ми е. Това е вид болка. Ако аз мога да контролирам времето навън, аз ще бъда щастлив. То е степента на контрол, разграничена в щастието от болката. Ако аз контролирам децата си, ако аз контролирам паричните потоци към джоба си, ако аз контролирам здравето си, ако контролирам правителството, ние сме в демокрация, би трябвало ние да контролираме правителството, ние знаем колко можем да го контролираме. Както казва Марк Твен, който не е тибетец, ако изборите нещо променяха, щяха да ги забранят отдавна. С други думи, степента на контрол ни прави щастливи. Ние сме щастливи тогава, когато съществуваме в свят без изненади. Но най-големият проблем на света е, че той се променя непрекъснато. И това е най-непроменливото, според будизма. Къде е тогава контролът ни? Контролът е ние да се вписваме в ситуацията, да бъдем гъвкави, да усещаме каква е ситуацията и да разбираме за какво става дума. Сега, ако, например, завали дъжд в студиото, не знам дали си представяте, ние трябва да вземем мерки. Ако не вземем мерки, ние сме бълъци, както се казва. За тибетците тялото функционира като царство. Да. Какво имат предвид, когато го наричат царство? Всяка една организация на нещо, то е вече някакъв вид царство. Винаги има нещо, което е главно. В нашето тяло главното, царят е сърцето. Спре ли сърцето, всичко спира. Може да спре мозъка. Ние имаме такива хора, нали? Някои ни управляват. Но, ето, да речем Михаел Шумахер, мозъкът му е спрял, той не работи. Но има там едно тяло, сърцето му все още топти, има някаква надежда. Идеята е обаче, че този цар, той определя всичко. Основната грижа на човека трябва да бъде, според тибетската традиционна медицина, за неговото сърце. Как се грижим за това сърце? Как да се грижим за това сърце правилно? Значи ние трябва да го натоварваме регулярно по схема и никога да не го претоварваме. А не бива да го оставяме и лениво. Точно така да се каже, средния път, мадя марга, така се нарича на санскрит. Средният път е хем да го поддържаме като една лека кола. Ако я оставим на трупчета навън, тя ще бъде неразработена, клеясва и така нататък. Акумулатора и пада. Ако непрекъснато я форсираме и караме през дупките, какъв ще бъде резултат? И тибетската традиционна медицина, съвременната, която така обяснява по-популярно, казва, представете си, че имате само една единствена лека кола за живота си. Как ще се грижите за нея? Какъв ще бъде мотора ѝ? Защото той е основата, той движи колата. А вие имате едно тяло.
Докато колата може да хвърлите да купите друга, има много резервни части. За сега за сърдечното, за човешкото тяло има много малко резервни части. Казахте, че сърцето е царят в това царство. Да. Кажете ни за другите органи, каква е тяхната функция? Най-ниско поставения орган под сърцето, но без което сърцето не може, това е нашите гениталии. Мъжките и женските органи за възпроизводство. Това се нарича царска хазна. Представете си, вие да наследите от някъде 50 милиона и да ги пръснете по рулетки за глупости и така нататък. Може да ги вземете за ваше разкрасяване, но от това някаква файда освен за вас няма. Идеята обаче ние да имаме потомство. Това е второто нещо, за което отговаряме. Царя трябва да отговаря за царската хазна. И точно ние със сърцето си избираме нашия човек в живота, с когото, на когото особено жената да предложи да направят, да създадат заедно дете. И вече жената го носи под сърцето си и точно тези детеродни органи, те са много важни за жената. За мъжа не е чак толкова важно. Той трябва да го запази, за да може да оплоди и жената. Така че тази царска хазна е много важна. И затова тибетците гледат да имат повече деца, защото по този начин се продължава рода. В момента в България, по официална статистика, за миналата година са родени 56 000 деца. В това темпо ще прибавим още 1 милион след 120 години. Ако никой не умира. Тоест, каква е гаранцията? Ние сме забравили за тази основна функция. Хората се женят и омъжват над 30 години, на 45 решават инвитро да имат деца, но тази работа не става. Ние вървим срещу природата. Затова царската хазна казва до 25 години, до възрастта брахмачарин, до 25. Трябва да имаме поне едно дете, минимум. От тук нататък вече може да възпроизвеждаме децата. Кои са другите важни органи в това царство? Черният дроб е премиер-министър. Ние знаем, че това е един много голям орган. Да, и той е пълен, целият кръвоснабден. И всъщност той преработва всички отрови в организма. Знаем тези прекрасни, дълги фермани, които са към лекарствата и се навиват. На какво пречи това лекарство? То помага на едно нещо. То отстранява определено заболяване или стопира някакви бактерии и преустановява някакви настинки или нещо друго. Всичко обаче той разваля. Тибетците считат, че това не е правилно. Да си представим, че това са моите деца и това детенце е болно. Така го лекувам, че всичко останало се разболява. Това няма никакъв смисъл. А филтърът, това е именно черния дроб. И затова този премиер-министър, той отговаря именно за чистотата на тялото. Чистотата на царството, наречем на България, на Република България, отговаря премиер-министъра. Всичко трябва да бъде чисто. Чисти да бъдат сметките, чисти да бъдат законите, да се спазват. Да има правилници за движение по пътищата, например, и те да не се нарушават. В същото време, да речем България, на едно кръстовище има 36 000 нарушения за един месец. Само на едно кръстовище в София. Представяме си за какво става дума. На какви закони е подчинено това царство? Царството е подчинено на първият закон, това е първенство и пълна иерархия. Сърцето, каквото каже, това се и случва. Ето затова ние казваме, че всяко едно действие на човека трябва да бъде със сърце взето. Ние може да мислим с ума, да решаваме някакви неща, но нашето сърце трябва да прецени кое е добре за нас. Това е нашата персонална отговорност за всяко нещо. Например, в тази книжка аз съм написал 108 съвета и съм предложил чисто практически. Пробвай това. И пише, проверете, отдолу проверих. Когато аз го проверя, вече знам за какво става дума. В това царство сърцето ни дава възможност ние да преценим за какво става дума, след като ума е разсъдил. И вече от тук нататък имаме шанса да проверим, да видим как това ще се отрази, дали то ще отговори на импулсите на самото сърце. Защото сърцето, то и в себе си съдържа и надежда. То предполага, че това ще стане добре. Но после в реалността се вижда дали това е така. А как разглеждат разсъдъка ума? Така, умът е може би най-важното нещо извън това царство. Това са законите, това е контрола на всичко. И това е механизма на щастието. В
Когато умът приеме, че нещо е добре, тогава то може да бъде добре, въпреки че е и зле. Умът следва ли сърцето? Умът се допитва до сърцето и дава идеи на сърцето, а сърцето всъщност решава. Сега, ако ви попитам вие как се омъжихте, ще кажете, че по сърце, по любов. Тоест, вие не сте намерила средностатистическия милиардер от Хасково, за да го вземете за мъж. И там сърцето е казало, най-вероятно, ако ви дам едно листче, вие ще напишете 60 или 100 качества на вашия мъж, но те не са основата за всичко. Защото той може би има 60 или 100 недостатъка, като всеки един от нас. Но ние, вглеждайки се в тези качества, умът казва, да, наистина човека има недостатъци, но нека да заложим на позитивното, на правилното, на положителното. Тези неща трябва да развиваме, защото ако гледам в черното, винаги ще си гледам и черно. Тибетците различават студени и топли болести. Да, различават три вида болести. Първата болест се казва луун, която означава болест на промените или вятър. Това са хора, които много бързо промените разстройват техния баланс. Всяка една промяна, ментална, физическа, малко се промени времето, веднага почва да киха. Малко стане по-влажно. Какво казваме за тях, че те имат дисбаланс на вятър, на елемента вятър. Точно така, луун, както е на тибетски. Почнат да ме въртят ставите, като почне нещо да вали или някой да ми каже лоша дума и веднага спира дишане, участява се пулс или намалява пулс и така нататък. Това е единият тип. Вторите са хората, които са топли. Тези топли хора, чипа е на тибетски, това са хора, в които бушува огън. Това са хора, които са изключително бойки, пълни с енергия и топлите процеси при тях са видими. На тях ръцете са топли, краката са топли. А към какво са уязвими? Тези огнени хора? Да, тези хора са уязвими от това, ако прибавим друг огън към тях. Например, ако такъв човек си търси съпруга, да речем, че ще бъде мъж и жена, тя трябва да бъде по-студена, по-хладна. Защото два остри камъка брашно не мелят, казва България. На тибетски не знам да има такава поговорка. Целта е обаче ние да търсим баланс и то в семейството по същия начин. Когато се роди дете, ние трябва да приспособим характерите си към него, защото то трудно ще се приспособи. Към нас. Към нас. Той е като един празен компютър и ние ръгаме флашки, баба, аз, той, оня, и то си измисля програма така, че да ни я заобикаля. Вместо да става този начин и да става неконтролируемо, по-добре е то да поема контрол върху себе си, ние да му помогнем, като направим така, че нашите характери да се балансират с неговия. И тогава ставаме една система и истинско семейство. А студените хора? Студените хора, това са хора, на които изтиват бързо крайниците, по-хладни са като темперамент. Аз имах една моя студентка, която говореше така. Тази вечер ще отидем в аптеката. Предлагам до тук да спра, че няма да ни стигне времето. Много бавна, много флегматична. Естествено, на сцената, вече като актриса, тя беше коренно различна. Но в живота беше пълна флегматика. Винаги, ох, много ми е студено, загърната фрази неща. На тях тя трябва да им увеличи огъня. Тя трябва да търси огнено гадже. Каква е ролята на гръбначния стол в тибетската медицина? Има ли някакво специално значение? Така, гръбначният стълб, ние знаем, че съдържа 32 или 33 прешлена, толкова колкото зъби имаме ние. Тези прешлени са всъщност една стълба, по която се качва енергията от нашата царска хазна. Представете си, че имаме пари и те са вложени в нещо и тази енергия трябва да се качи до мозъка. Тази енергия на санскрит се нарича кундалини. Разбира се, има няколко такива центъра, 7 центъра, които представляват един вид колелета. Чакрите. Чакрите. Та думата чакра означава колело на енергията, защото мандала също е колело, ама то е за медитация. И когато тръгне най-долната чакра, муладара се казва на санскрит, тя завива и след това подава на другата. Представяме си ги като едни валци, които придвижват кундалини нагоре. И когато стигне до таванското помещение, до мозъка или до сахасрара чакра, тогава кундалини вече е вдигната, издигната е. Мога да ви кажа момент, в който кундалини се вдига със сигурност при човека. Когато е с любящия си партньор и когато изпитва върховно наслаждение от този акт.
тогава кундалини е горе. Всички чакри са отворени. И именно в такъв момент според тибетците се раждат най-красивите деца. И най-умните. Тоест, те са, наистина са наречени тибетски кристални деца, както и ние днес наричаме определени деца кристални. Имат ли някакво специално значение определени прешлени? Много е важен този седми прешлен. Тук седми краниален прешлен и свързания с главата. Защо? Шийните прешлени. Защото той е сглобката. Всички сглобки имат много важно значение. Както коляното. Какво значение има средата на бедрото? Почти никакво. А какво има тази част, където е токсиновията или където е самата част, сглобката? Тя има ключово значение. Много важно. Хората, които имат проблеми с коленете, казвам като вече лекуваш лекар толкова много години, те имат проблем с това, че тази става носи от тук всичко нагоре, тези две стави. И те като се разбият, край. Идеята е те да се пазят перфектно. Трябва да ядат повече желатини, да пият повече течности, да се движат повече. Има много такива упражнения, които могат да направят, които има свободно в моя YouTube канал, може да ги гледат и да се радват на живота и да ги правят. В тибетската медицина се говори за скъпоценни хапчета. Да. Те са такива в най-буквалния смисъл на думата. Такива са скъпоценни камъни, като рубини, сафири, тюркуази, бисери и други. Има и благородни метали, злато, сребро и други. И тежки метали има включително. Да. Разкажете ни за това, как се използват за лечение? Така, преди доста години, 96-та година, когато бяхме с Теодоси Спасов по тези места, в рамките на Еверест концерт, този така велик концерт, който влезе в книгата на Гинес, на връщане някой питал Теодоси дали сме яли някакви халюциногенни гъби по Тибет. И той се засмял и казал, не, но в техните хапчета има такива гъби. Има всичко в едно такова хапче. Скъпоценното хапче означава, че в него има много малки субстанции, малко повече отколкото в хомеопатията, защото там са микрограмове, вътре неща, които подбуждат определени процеси в нашето тяло. Да не забравяме, че цялата Менделеева таблица е в нашето тяло. И определена композиция или комбинация от елементи карат нашето тяло да направи определен ход напред. Тоест, здравето да изтика болестта. И това го прави нашата имунна система. Това не е външна субстанция за тялото, защото това вече го има. Това не е химическа, а е органична субстанция. Или тя е смесена с органична, неорганична, но тя има в нашето тяло. Тибетците познават ли понятието имунитет? Разбира се. Имунната система е стената, която ни пази от болести отвътре и болести отвън. Така че имунитета представлява стена. И на тибетски език е точно когато стена. Когато говорим за скъпоцени хапчета, как златото въздейства на човешкия организъм? Зависи за каква болест става дума. Значи знаем, че когато поставим сребро във водата, тя се пречиства. Когато поставим злато, се убиват всички видове микроби. Така че това е болест, където има много силна инфекция, вътре се използват злато и сребро. Платината също е добър елемент за тялото, това, когато имаме проблеми с костите. Тя стимулира костния растеж, това костите да не са чупливи, да не са трушливи. Но това е един цял цикъл от лечение. Не може с едно хапче да го решим. Тибетците смятат, че една част от болестите са кармични. Как разпознават, че е карма, а не е състояние предизвикано от самия човек? На първо място разпитват човека. Ако той е вменяем и може да разкаже, първата среща, това е, тя се нарича постигане на съгласие. Сядаме с пациента и започваме да го питаме, какво те боли? Еди, кое си, от кога те боли? Така, какво се случи, за да те заболи? Падна саксия на главата ти или ти направи нещо, или ти не направи нещо. И всъщност се оказва, че центъра на всичко това е невежеството на човека. Той не знае просто какво да направи. Това е основната болест, от която проистичат другите три болести. Ние с вас посветихме едно предаване, да, точно за трите причини за болестите и петте благородни истини. Да. Трите причини бяха алчност, високомерие, ниско самочувствие. Но те са породени именно от тази основна болест. От това невежество. Невежество. Когато човек знае какво прави, а не прави каквото си знае, тогава той и не боледува. А как тибетските лечители процедират, когато болестта е кармична? Идеята е да се прекъснат така наречените кармични следи. Представяме си, че
Моя баща е бил алкохолик, майка ми е била болна от венерически болести. Те са предадени върху мен. Те могат да бъдат излекувани. Целта е обаче да се излекуват сега и то веднага. Поставяме човекът, който е болен, в манастирски условия. Затова и моята книга се нарича Буда лечител и Санге Менла. Като Санге се нарича също и монах. Или непрекъснато прераждащ се човек. Той в монашески условия, ограничен от всичко, изолиран от целия свят, той може да постигне нещо. Там няма нито алчност, нито високомерие, нито ниско самочувствие, може да проявиш. Това се отнася по същия начин и към кърмичните болести. Точно така. И там е още по-жестоко. Там какво всичко е предвид? Вкарано в, например, в някаква пещера е човека, само един монах при него, който го напъства какво да прави и какво да не прави. И от тук нататък аз съм виждал такъв човек. Разкажете ни за това. Да, аз съм виждал такъв човек, който беше, беше диагностициран рак на дебелото черво. Американец. Не знам как беше разбрал това нещо. Аз тогава учех при моя учител и той го метна с един монах. И Сонам се казваше монаха. И те отидоха в една пещера. Едната ръка е завързана за гърба на човека, на другата ръка е вързана една клечка. И тук е умотан. С тази клечка той трябва да яде. Той беше болен от алчност. Доста пълен американец, така типичен юнак от Южните щати. И това на физическо ниво се проявява като рак на дебелото черво. Така, и много други неща, затлъстяване, исхимия и така нататък, доста болести. И той от този ориз, който е в един казан пред него, тръгва и трябва да яде с тази клечка, колкото може да вземе. Естествено, че той може да изяде 10 оризчета на ден. И накрая му писва. Монаха му дава вода в устата, понякога той тръгва да яде с устата си. От това и монаха го пита, благо ти искаш ли да се излекуваш? Той казва да. И не го прави. Както се казва, избора си е негов. Ние сме трима. Ти, аз и болестта. От теб зависи на коя страна ще застанеш. С други думи, ние създаваме един мост между здравето и болестта. От болестта човека трябва сам да си мине по моста и да си кацне до здравето. А за тибетците е много важна датата, в която разбираме защо сме създадени, защо сме на този свят, каква е нашата мисия. Да. Също толкова важна, колкото е самата рождена наша дата. Да. Как го разбираме? Ние разбираме в ранна детска възраст. Така се е случило в моя живот, че аз на 5 годинки бях сигурен какво ще правя целия си живот. И всичко това, което съм си мечтал като 5 годишен, то се случи до днес. И съм развил тези професии и толкова много неща, които правя. Детето много добре знае за какво е. Много е важно обаче семейната среда и духовната среда. Защото всяко едно дете преминава задължително през манастир. В Тибет. За колко време? Това е тяхното училище. Те там учат. Те там си учат на манастирски условия. Там те усвояват основните духовни добродетели. Това са прошка, благодарност, любов към родителите, любов към учителите. 35 добродетели, които те усвояват там. И затова им е дадено от 5 годишни до 20 годишни. На 20 години те решават дали светския живот или монашеския живот. Част от тях взимат монашеския живот, защото те там са живели основно. Той е и като, особено за хората от селата, които не са в градовете, те си спят в манастира. Това е като общежитие. И по този начин дава се шанс на всеки един човек рано да определи своите силни страни и да ги развие. Всъщност мисията в живота това е да разберем каква липса в света можем да запълним. Точно така, ние сме уникални. Никой не е вие, никой не е аз, друг. Може сме двама близнаци, единия на една страна, другия на друга. Как един западен човек може да открие мисията си? По подобен начин. Това тръгва от ранно детство, трябва да тръгне. Има една такава притча, разбира се, тя не е тибетска, китайска е. На Лао Цзъ връчват едно бебе в селото, в което той е отседнал и казва, ти си велик учител. Лао Цзъ значи стария мъдрец. Истинското му име е, може би е Бу Ян, както е на китайски. И му го дават така и така. Вика, бебенцето тук кога се реди? Преди 3 дни. Късно е. Там е максимализъм. При нас, от деца, трябва да се взираме в децата. Простапулника не е гадателна работа. Не е нужно Леля Ванга да дойде и да ни занимава с това, какво ще стане от детето. Ние самите трябва да наблюдаваме и да му дадем онова образование, което ще развие неговите силни страни. Във вашата книга Буда лечителя цитирате 3 съкровища. Да. Кои са те? Така, основните 3 съкровища това са
трите възможности на човека. На първо място възможността той да спре да прави порочните си неща, които прави. И това се нарича постене. Трябва да умея да постя. Да се въздържам. Да се въздържам. В определени условия, от определени неща. Второто нещо е да мога да чакам. Което означава, че не може всичко на всяка цена веднага на момента. Има такава песен на Куин. Аз искам всичко и го искам сега. Това казва самата песен, да не го казвам на английски. И третото нещо е мислене. Защото правилното мислене води до правилни действия, а те до правилен резултат. Това са трите основни неща, които ние трябва да усвоим. Когато питали Буда какво може да правиш, той казва, мога да мисля, мога да чакам, мога да постя. Друго? Друго не мога. На финала на нашия разговор искам и се да завършим с една притча. Да, добре. Мога да кажа тази притча като някакъв мост към книгата. Това е притчата за реката, която е известна като будистка притча. И счита се, че живота прилича на една река. На единия бряг седат едни хора, на другия бряг други хора. Едни плуват и плуват срещу течението, някои плуват по течението и вече не ги виждаме. Има един мост на реката и горе има хора. Тези, които стоят от една страна на реката, те наблюдават нещо като състезание. И казва, гледай, той сега върви нагоре, така плува, може да стигне горе до извора. А целта е да се стигне до извора, защото там всичко е истинско. Няма да пием от блатото, по-добре да пием от извора. От другата страна, обратното, това са песимистите и казват, гледай сега, той е потъна и той е потъна, погледни. Те гледат тия, които потъват. В реката има хора, които плуват със скоростта на водата и стоят на едно място. И ние имаме чувство, че те нищо всъщност не правят. Има такива, които реката лека по лека ги отнася надолу. А има и такива, които напредват. А има и такива, които се изгубват от погледа ни и ние не знаем дали са достигнали извора. Целта е да бъдем вътре в реката. Дори не и на моста, защото там са философите. И така, сега при определени условия, тези 30% може да стигнат догоре. Обаче, ако сменим условията и сега дойде малко по-мътна вода и така нататък. Те ги наричат дървени философи, същото понятие, каквото и на български. Целта на тази притча е да ни каже, че ние трябва да бъдем активни в живота. Изключително активни. Винаги трябва да търсим извора. Винаги трябва да търсим извора на знанието, извора на уменията. Не да се осланяме на концепцията, на който и да било за света, а да търсим самата истина. И това става само, когато го проверя. Или Буда казва, вярвай, но проверявай. Затова ти е даден живот. Много ви благодаря за това интервю. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.